така вече би трябвало да ме чувате по-добре, нали? Защото и сега бях малко повече сидил звука. Сега нямаме звук. Не видим, мога ли да си купя в момента някакъв пак? Тук има подарък. Цвете. Ето тук тръсти. Дайте ми още почти това. Детска валеди. Уловата е Виктор Гьокереш, който цял матч беше постоянна заплаха, освен това отбеляза и майсторски гол. Не се издържа точно така. Футболист на Реал Мадрид конкретно, като беше случай с Гьокереш. Ето го, пак почти си ми добре него. Случи в първата част. Подаване към Девид. Владява топката канадския нападател. 5 гола за него още от началото на сезона, с само 8 изстрела към вратата. Това е интересно. Хората знаят, че пак играем срещу бот. Имаше нарушение срещу него. Защо? Всеки един от тези отбори е почти един и същи вратаря. Как закъснява британеца. Хайде, гол на защитника ми. Ето винаги вкарва с главичка почти всеки път. Аз винаги има центрирано, той почти го вкара. Фал. Това гледам матча Реал Мадрид и някои други. Има фал. Надявам се да не го вкарат. Бързо дрибъл. За късмет на Реал. А не трябва да вкара играчка. Да карай. Ай бе, бочки. Сега ще помня да центрирам на някой друг на тебе. Рандом. What the fuck се Още едно центриране този път отляво. Топката обаче не представлява никакъв проблем за Андрей Лунин, който дава началото на поредната атака на Реал Мадрид. Винисиус опита подаване. Блокиран обаче. Първи момент. Айде гол. Снимаме. Гълвенга. Още един. Чакай, не още един, това е първи. Има история. Да, той даже името му е Алекс. Алекс вкара. Алекс. Зато преди го наричах Суарес. Силуарес, нещо такова. Белингам! Белингам. Не му да свърши по времената. Алекс с топката. Мисля, нещо ми се с копчетата. Винисиус. Ще ударя топката. Отново двама души срещу него, както е в повечето от случаи. Белингам! Наясно са каква заплаха представлява бразилския национал, който ще пътува отново към родината си за мачовете на Селесао, които предстоят. И той Милитао. Абе, аз ще ти дам съдя. Що винаги има за тях? Айде се ли мен един фал и там, за да му спъна, въпреки че ми дадоха вече до спън. Браво, бе. Ай, ще искам да вкараш от дясно Грилиш. What the f... Много казах. Годен... Да видим доста. И центрим.
Бате! В корнера решим, въпреки че корнерите ми харесват. Ай, дуспа! Пастата пак седя. Съперника се прибрал своята половина България сега. Белингъм. При подаването. Шанс за контратака. Жегрова получава. И за към центъра. Направи подаде. Имаше ли нарушение? Да. Аз вече се опитам за намерите, така че. Една отлична позиция за футболиста си на ляв кръг. Какъвто Жегрова. Центъра някой. Мангос. Се видя, че имаше лек контакт. Гол на Велинград. Ще писаме от другата страна, защото виждаме този, където съжда с засадите. С садите ще да кажа. Гауденца. С садите. Давай, бързо трябва да го придеплеш. Давай! Ай, защо не? Бъде пак на фауза! А другите защо не за реал? Да видим се пак. Как я пропуснат, бе? Аз все пак направя асистенция. Ай, не бате. Каква е засада, бе? Пъти това беше център. Жегрова и Камера близо до топката. Гледа сметка Жегрова не мира. Претец изигра с ръка от страна на футболистите на Рио. Трябва да види повторение, тъй като не се видя в чия тяло или чия ръка се спря топката след изпълнението. Добре развикани от трибуните. Чакайте, хора. Гледам матча. Информация за своите колеги. Чакайте, дай ще ви пусна камера. А не, то нямам аз. Да, ситуацията ще бъде разгледана. Чакай, дайте да видим. Скоро искам да видя много. Още веднъж този Ще ме извинявате, ама ми е интересно. това е поне Дуспа. Бих казал, ще бъде още една голяма грешка. О! Не, бате! Бася ли трябва? Ще се случи това. Спестявай с била. Какво ми, хора? Ами, айде, ще играем с тя. Кят. Хора. Ще го пробваме. Хора, които ми излиза на екрана. Тежка е била играта. Персил Гел ти дава почистване дълбочина на прането и дори хигиенична чистота за пералнята. Това е обещанието на Персил за почистване в дълбочина. Има повече от Персил винаги даваш най-доброто от себе си. Присъстваме на експеримент за швейцарска точност. Швейцарец. Това е метроном. Би трябвало да е точно. Би трябвало да е с 3 градуса надясно. Да, швейцарец е. Апаратът за точно измерване на кръвно налягане микролайф също. това става, ме блокираха. Сега с 35% отстъпка. Комплект с електрическа четка за зъби. Винаги изгодни предложения в Нюмакс. Сега до минус 25% за легла, матраци и домашен текстил. Това за сара, бе! Те защитници, техните не са бавят. Кашлеш като магаре. Вземи Липексин. Липексин бързо облегчава кашлицата. Кашлеш като магаре. Липексин. Притразващ лекарствен продукт без лекарско предписание. Оу, това беше добро.
хора ще ги скроваме. Вау, тук ще вкарахме. Засилна. Видео Заблести отново. Максимално Аре, дай 2 минути, бе, пак. и на които да се насладиш. Изживей момента с Милка Макс. Сега новият Селенодин Супер с по-силна формула за по-добър ефект. Селенодин Супер подпомага мозъчната дейност и е ефективен при шум. Хора, вие сте го видяли, аз го скровам. Само ще ако не е нещо супер красиво. Богатия избор Kaufland и принеси. Най-хубавата празнична трапеза е студена. Скроваме тази сега. Ще ви караме с врата, няма да я дам, защото ще отмъсте. Defender, my favorite defender is my goalkeeper. И бодри сутрини. Емоционална помощ. Спокойствие по всяко време. Всяка ситуация. Устия, бе! Оставиха ме да се съхна. И цяла нощ не ще отдъхна. Сонат Excellence 5 с екстра сила срещу съсъден петър. Отстранявайте по-добре от други премиум капсули. Срещу всички лъжчета. Сонат Excellence 5 Всяка идея е приготви любимата хрупкава баница с точени коли. Изненадай всички у дома с топла пица от тестото на Бела, за което толкова служеше. Или ги зарадвай с сладките на мама. Дай, вратарче! Тесто. Yes! Бела. Идеите, които правят живота по-вкусен. Намери ми най-бързия маршрут до... Съжалявам, не мога да открия. АЦЦ транспира кашлицата. С тройното си действие АЦЦ тук ще съм се гам погрижи този за вашата кашлица. И се Трябва да вкарам повече го. правилното. Без приемна вода, върху езика. Избери АЦЦ марка номер 1 в България и Европа. Трябва да добим 10. Капсула за възраст деца над 14 години. АЦЦ директен капсула за възраст деца. Четете стоката. Точно достатъчно много вода за лош коледен като Ето толкова. Може да си тъп. ако заявиш сайт, може да спечелиш телефон или лаптоп или карти за фитнес. Един месец ще спечели семейна екскурзия до Паело. Къде сме обеде? Пари на време. Вкарай я. Едни вредници падат, а други излизат от операция. Сръчни сме, но недостатъчно. Или се борим с хронични неволи. За всички наранявания от безобидните до юнашките, използваме цикатридина спрей. Модерна формула с лесно нанасене за по-намаляване на тъканта. Айде! Нараняванията на всяко семейство с цикатридина спрей. Но хора остават много малко време. Независими експерти по качество. В резултат Тюрснор България Не се слушам другите хора. са единодушни. Шеф меса от Kaufland. Потвърдено качество от независими и легенда. Айде! Kaufland. Хубава седмица. Хапвай. Аз знам, че са вкусни. Бойни вечери. Днес, 22 часа, само Орик. Шампионинг. Тази програма достига до вас със съдействието на PlayStation Не, бате! и Lace, официални спонсори на УЕФА Шампионска лига. На мача хора! Чао от мен!